Нека да запазим традициите на България. Знаете ли всъщност какво е кене? След малко ще ви разкажа. Днес се намираме в село Труд, което се намира до Пловдив и между другото има около 4000 жители, което си е направил демографски феномен в България. Може би пък точно заради това тук се съхранява една страхотна българска традиция. Посетихме мястото на просветата, а именно читалище Светлина, където е стартирал един много готин проект, който има за цел да възстанови и да съхрани едно невероятно изкуство. А това изкуство се казва кене. Това е проектът Музателие, който е създаден от Катя Колева. Да ви разкажа за кенето. Това е наистина една много красива дантелена бродерия с много богата история, защото този занаят или изкуство е може би на повече от един век. Използва се за декорация на шалове, покривки, ризи и за още много други неща. Традиционно се прави от конски косъм, но днес това се случва по-рядко поради ред причини.